представя, да се мисля, с която нашето училище се представи на тази годишното художествено музикално състезание на Асоциацията на училищата на Кембридж в България. Бих искала да благодаря на господин Свилен Димитров и на госпожата Минушка Добрева, които стояха много активно за този проект. И темата, която избрахме за видеоклипа, е от кампанията «Борете се за мечтите си», а песента посвещавам на моята приятелка Вили. Oh,